Здравейте хора, ние сме Наско и Дидо и сега шеста част от клипа Двойно оцеляване. И става нощ. И трябва Давай нощ. някак трябва да пробием някъде и да можем да слизаме. Да, трябва да пробим някъде. Тук са стълбичките, така че... Чакай, с колко имам? Още един стар дърво. Не, 37 дърво имам. Не, дърво ми камък. Някой има ли стълби? Аз не. Дидо, имам... Дидо, пай са. Ти го прави останалото. Майка ти бе. Ще направи два хода, бе. Аз слизам да мога да се взема дърво и... И такова взими, и стъкло. Направи вече ход. Стената направи ли я? Дърво за стълби, трябват ми пръчки. Пръчки. Къде са, бе? Къде са пръчки? Не ги виждам. Не, по-добре така. Да. Няма да ни стигне камък. Дидо, ари, прибирай се. Още стои тук. Таван ли правиш? Да, тавана правя. Тавану. Аз колко стълби имам? Чакай, сега 6. 5. Процента ли имаш? Не, 10. Аз лягам. И аз. Дай се заря. Не, бе. Къде да идем? На стая. В една пак трябва да съм някъде. И аз тогава ще дойда. Колко минути? Или пък знам къде. Колко минути? Контактът е развален. Къде? Ей така, работи пак, ама е развален. Ей така. О, да бе, няма тук. А? Няма тук. Що? А там? Тук има ли тук? Тук ли? Ти искаш ли? Там има ли някъде? Къде? Там, де ти показах? Не. Тук. Тази стая. Има до телевизора. Голям работа. Там ще го зарежда. Колко минути клипа? Трябва да го спрем 3 минути. И така. Почваме. Ако се сбавихме и забравих да спра клипа, защото на моя приятел Дидо батерията му падна на 10% и затова. И както и да продължаваме клипа. Ние за 3 минути направихме цяла къща, бе. Глобака не може да направи за толкова бързо. Чай сега да идем. Баба Яга! Къде? Чух гласа. Къде да убил? Трябва да много позорите учим. Идвам с теб, аз имам диамантен меч, ще убия. Чух зомби. Чух зомби. Добре. Къде е Баба Яга, бе? Къде, бе? Къде? Баба Яга! Ето я се намеря. Отзад ти. Крафтинг тейбъл използва. Какво се смееш, ма? Аре. Идеем са, финки лява. Убихме Баба Яга. Убихме. Ние сме велики, бе. Да, наистина. Има още една. Я, какво ми дади? Дади ми на отвара, да. Все. Не да би един пак. Чай, това става. Ама трябва гори да
Що излезна, бе? Дарито ми звъни. Ей! Ало? Какво? Да? Ой, забравих да питам майка ми. Сега като се прибера след няколко минути ще й кажа. У един приятел. Кажи ми. Наско. Да. Знам. Ай, чао. Какво стана, братка? А? Какво стана? Виката? Ами, какво? Аз съм Стивин. Влезнах в мой сервер. Що? Не знам. Абе, си гължи. Зомбита. Къщата много як стана, обаче. Зомбита преследвалата пак. Бягай. Майка Що го путаш към мен? Взимай мисълта. ти кошерска. Кошерска, овчарски, овчели има. Кой ти каза тази кошерска, бе? Аз това от тебе го чух. Не, бе, аз това го чух от Стилян. Силяне. Чакай малко, аз имам 17 прозореца. Дай да... Чакай малко, аз не, да. Чакай, ще си взема 16 или 16, колко правиш? Няма значение. Имам 39 прозореца. Тавана, що не си го направила, бе? Не ми стигна камък. Голяма работа, нека така да бъде. Ей, така да бъде. Еми... Оле, тук много яко гледа свита. Тук почти цялата стена ще я направя. Ама направи прозорците. Не, дедо! Внимавай да ни паднеш! Че тук е много страшно. Виж, падам. Не. Не дей, че много ме е страх от тук да правя прозор. Да, бе! Без да искаш да реша. С прозорец. Айде, сега ми... Ще му отпадна долу, ще ми падна. Ще ми падна. Сега сме квит. Як ли? Бате гладен съм. Ми тук какво ще направим? Ми ходилник. Ходилник ли е? Хол. Елдом. Кой това е Елдом? Уния работи, бе, Елдом. Тия работи, бе, как биш? Ходилник. Бойлерите, Елдом. Не, искаш ли да направим тук да ни е хола? Тук да спим. Тази версия може да се яде даже без да си гладен. Да, бе. Не знам. Сега не бях гладен и си вземах една хлеба. Добре. От всички страни ли трябва да правя просто? Сори. Няма теория. Бате, тук ако скочиш 100% ще умреш. Да, бе, наистина. Ба. Гласът е много хубав обаче. Аз слизам. Дидо! Отивам да взема малко стъкло. Виж колко е хубаво да А не гледаш. стъклото, в кой чест е стъклото? 2 входа ли съм направила грешката? Ало, не такова стъкло, бе. Да, бе, вярно. Къде са стъклата? Чакай. Знай ли умниче? Чакай, аз имам май. Имам. Имате 2 решетки. И там да сложим. Чакай, хол ли ще ми да правим? Да, хол. Или кухня. Ма ни трябва да вземем. Трябва да вземем от тука. Кухня да направим. Да, ма виж, аз как го бях направил. Хайде. По-яко. От тук мога да видя целия Майнкрафт.
Дядо вече пясъка ни е под. Под ни пясъка, ама ще го махна, не ми хареса. Кое бе? Гледай. Долното? Не, виж. Махам. Няма ли да бъде... Вие сте имали мина? Няма тук навънка. Ма ще направиш ли то? Да. Какво кабел това? Купиш кабелстон. Камък. Май да. Или да, камък ще направим. Ми чакай, аз нямам камък. Да, бе. Имам. Имам. Ей така. Чакай сега. Миния. Ма да пълним така не напукли. Като завалиш от макапка. Що? Няма да прокапа. Абе, виж, има малко входчи. Ето. Добре, ще го направя. Имаш ли обикновено стъкло пак? Кола за прозорци? Да. Не, затова горе да направим стъклото друго. Чакай, сега ще видиш. Нямаш. Кога го направи толкова бързо, бе? Имаме ли... става, но... Имах, ама сега не знам. Сами ми се роди в честа. Аз ще ровя, бе. Това дето за масата. Няма, аз ще направя, аз вече направя. Това за масата. Какво? Ще направя. Вексата няма, али караш на. Има ли някой не помни закон? Три на 3 няма да стане. Имам един торч. Сложиш на тъмна стена. Обаче мога да осветява торч. Бе, сега пък къде ми отидаха уния работи? Още ли ще застоим? 13 минути е клипа. Спирам го. И чао хора! Другия клип ще се